Ще започна и аз с благодарности към организаторите за това, че ме насърчиха да се включа в форума. По-добре късно, отколкото никога. Разбирам, че това е вече 10-ти форум, но разбира се, приветствам и това, че включвате и филолози, които не са българисти, да участват във форум български език, българска граматика. Темата за мене беше плодотворна, защото аз на практика в френска филология в Софийския университет преподавам двете дисциплини, които са свързани с феномена устна реч, фонетика и фонология, една дисциплина, и другата е анализ на дискурса. И естествено се насочих към конфликтни зони, и които са в фонетичната система на френския език и които поставят сериозни проблеми при преподаването на френски на българи, не само на българи, но в нашия случай, нали, аз имам опит с българска публика, която изучава френски език, не само във френска филология, защото те във френска филология вече са го научили, когато идват при нас, но редовно преподавам и на групи на сравнително начинаещи в курсовете на Френския институт в София. И там наистина виждам какви са трудностите при усвояването на френско произношение и на какво се дължат те, ще се опитам да го изясня. Имам удоволствието да говоря за френския език в момент, в който през тази настояща 2023 година ври и кипи около... води се дебат около френския език и се очертават два лагера сред френските езиковеди. Единият, който е доста по-толерантен към новостите, към промени в системата, и другия, който е изключително консервативен и не допуска никакви нововъведения. Първият лагер е представен от тази брошура, наречена Пакт, защото е публикувана в една поредица на издателство Галимар. Тези Пакт на най-различна тема, просто през май 2023 година, темата е френския език. И подписан е, текстът е подписан от шокираните езиковеди или езиковедки. Може да се прочете и по двата начина. Това обяснява този по-различен шрифт на втората гласна Е, тази, която е без ударение. Тя отразява женския род. И не случайно те така са си оформили заглавието и корицата, защото единия от споровете е по въпроса трябва ли да се възприемат тези форми, които във френската терминология ги наричат включващия правопис. Включва женския род, затова е включващ. А пък господинът, който виждаме в центъра, Жан Прюво, е представител на другия лагер. Те са около ежедневника Фигаро, представители на така една по-дясно ориентирана част от френското общество и категорично отказват да приемат. Едната от тезите на шокираните езиковеди е, че излишно се алармира френското общество, създават се тревоги за неща, които са митологени. И всъщност френския език му няма нищо. Le français va très bien, merci. И те са използвали и такъв по-разговорен френски език, за да оформят заглавието си. А пък Жан Прюво им отговаря «Le français ne va pas si bien, hélas». Не е толкова добре френски език, уви. Не само тези публикации в пресата, но и другите медии реагират и канят представители на единия и на другия лагер. Ето, например, на 1 септември попаднах на този дебат по радиостанция France Culture. Сбъркал съм Франс в бързането. Дебатът беше на тема френски език. Кой има думата за развитието на френския език? И снимката, която е избрана от редакцията на France Culture, е с трима членове на Френската академия.
които се очаква, че те ще създават нормата за френския език. Шокираните езиковеди никак не са съгласни с това и обръщат внимание на факта, че нито един от настоящите членове на Френската академия не е филолог, не е езиковед. Не, има филолози, но те са литератори. Няма нито един езиковед. Ето един пример за включващ правопис. Освен това, което видяхме с различния шрифт, артизана, за да се прочете и в мъжки, и в женски род, артизан, артизана, даже е предложен нов пунктуационен знак. Le point médian. Това е точка, която трябва да се изписва не долу на реда, а в посредата на реда. И по този начин се различава от нормалната точка, с която всички сме свикнали да изписваме. И разбира се, като такива думи като nombreux, nombreuse, дето разминаването между мъжки и женски род е по-сериозно, там вече е проблемно. Така че разбирам и тези, които отказват да възприемат появата на тези форми. Те не са приети от Френската академия, но такива групи езиковеди, като тези, които издадоха Лютракта. И ето за големия интерес, който проявява френското общество към езика. Виждате булеварда Avenue des Champs-Élysées с триумфалната арка. Те са подредили 1700 маси и понеже имало е 40 000 желаещи да правят диктовката, са ги ограничили и на три пъти по 1700 са се явили на датата 4 юни. А пък на 1 ноември, след 10 дни, ще бъде открито официално международно градче на френския език в замъка Вилерс-Котре. Не случайно е избран този замък. Това е мястото, където през 1539 година френския крал Франсуа I обявява, че всички документи официални на кралството ще се пишат на френски език, а не на латински. Някой казва, той обявил френския език за официален. Това не е вярно, разбира се, защото се отнася само за писмени документи и най-вече за нотариалните и документите на съда. И освен това е трябвало и да се говори на френски в съда, за да разбират подсъдимите за какво става дума. Преди това са им говорили на латински. Доказателство за това, че много се пише за нормата на френски език, няколко публикации от последните години, норма и идеология в устния френски език, нормите на френското произношение и в дясно виждате тази най-нова граматика, която я чакахме от много години, поне от десетина. Аз понеже имах контакт с една от съавторките, те са около 20 езиковеда, специалисти в различните подсистеми на езика. Тези, които разработиха частта за фонетиката, бях във връзка с тях, те ми изпращаха материали, като ми казваха, още не могат да се цитират, защото не са излезли официално. Но тази граматика се основава на корпуси от писмена и устна реч. И сега насочих се към тези две явления в френското произношение, които ги определям като конфликтни зони. Едното е явлението лиезон, а другото е явлението шва. Ще започнем с лиезона. Лиезон е свързан с една тенденция крайните съгласни да не се произнасят. Френската правописна система има големи отклонения между това, което се пише и това, което се произнася. И оттам идват и трудностите при преподаването на френски език, особено при начинаещите. Те трябва да свикнат, че виждат нещо и няма, там трябва да спрат. Не трябва да го огласяват. Освен съгласни, има и едни крайни Е. Е. В френската азбука ги произнасят Е и всъщност тя е А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, А, Ш, Ж. Така че и това също от края на думата.
В същото време имаме това явление лиезон, което е абсолютно в противовес на тази обща тенденция. Тоест, трябва да свикнеш да спираш там в края на думата и в същото време ти каза, да, ама тук пък трябва да произнесеш. И така, докато се изгражда този навик, се появяват допълнителни конфликтни места. А и за самите французи има публикации, които говорят за възпиращата функция на правописа. Създава се една нагласа да се произнасят неща, които се виждат написани. И даже авторите на една от публикациите, която съм цитирал в статията с списание Български език, я наричат ефекта на Бубен, защото Бубен е словашки френски филолог, който е написал първи за това явление, възпираща функция на правописа. Това, което трябва да се... Така ли, само 3 минути. Аз си мислех, че трябва повече. Да, ами тогава ще мина на следващото явление на Шва. Да, това е още по-сложно от лиезона. При лиезона сложността идва от това, че има контексти, в които той се реализира и други, в които е забранено да се реализира, и трета част контексти, в където имаме право на избор, и това зависи от регистъра. С Шва нещата са още по-сложни, защото той е не само в края на думата, но и във вътрешни срички за думата, като при някои вътрешни срички той е вариативен, при други е само графичен знак. А и се натрупват по няколко съгласни, както в Redemande, и могат да се комбинират и с тези малки думички, плюс по две в голяма дума. А имаме и алтернативни реализации на, под формата на глотална окулзия. Южнофренските разновидности пък имат различна система от тази, която е представена в нормативните текстове. И ще завърша с тези няколко препоръки. Според мен е добре преподаването на двете явления, лиезон и шва, да не става още в самото начало. Трябва да се изчака. Първо да дадем само основните тенденции за реализиране, съответно нереализиране. И когато вече изучаващите френски език са напреднали, са достигнали ниво B1 по общата европейска рамка, тогава да започнем да им въвеждаме различните фактори, от които се определя реализацията в тези лиезони и тези шва, които са вариативни, и трябва да имаме много отчитане на много фактори, които са и фонологични, и синтактични, и акцентни, и интонационни, за да знаем кога да произнесем, кога да не произнесем. Уви. Това е литературата, която сега споменах в статията. Има доста други публикации. Благодаря.